Вълшебните плодове. В гъстата гора се разхождаха две деца. Я, Жюлиен, виж какви хубави малки плодове! Струва ми се, че е френско грозде. Дай да ги опитам, Колин. Как ще си похапнем? Вкусни са, Жюлиен. Колин, ти се смаляваш. Но какво става? Ти също се смаляваш, Жюлиен. И ето, че нашите двама приятели станаха съвсем малки, колкото зайчетата и гъбите. Ха! Вие май сте яли от вълшебните плодове! Възкликна един зайк, току-що изскочил от храстите. Който хапне от тях, се смалява! Заяви катеричката, докато се качваше по едно дърво. Всички животни поздравиха децата. Заповядайте на гости в нашето село! Подкани ги зайкът и ги хвана за ръце. Така Жюлиен и Колин дойдоха в омагьосаното село. Животните ги разглеждаха с любопитство. Господин кмете, каза малкият зайк, моите приятели са яли от червените плодове и са изгубили нормалния си ръст. Какво да направим, за да им помогнем? Животните се струпаха наоколо, учудени, че разбират езика на децата. Бяха любопитни да научат как живеят. Най-добре да идем при вълшебника. Той ще намери някакво разрешение. Всички заедно се опътиха към стария вълшебник. Ето какво се случва, когато човек е твърде лаком. Мърмореше вълшебникът, докато смесваше разни многоцветни течности с странни миризми. Не се притеснявайте, приятели, когато изпиете този чудесен сироп, всичко ще си дойде на мястото. Повярвайте ми. Тъй, сега дръжте тези шишенца. Пий, Жюлиен, пий, Колин, каза накрая вълшебникът. Едва децата изпиха поднесения им сироп и тутък си отново добиха нормалния си ръст. Животните ги наблюдаваха как порастват. Жюлиен и Колин бяха много радостни. Колко сте мънички всъщност, възкликнаха те пред новите си приятели. Щастливо завръщане, пожелаха им малките животни, помахвайки с уши. Довиждане, извикаха Жюлиен и Колин, доволни, че спечелиха нови приятели.